мое име и от ваше име да му пожелая успех. И сега вече давам думата на господин Кръчолов, който ще представи своят отчет за своето управление през тези 4 години. Уважаеми колеги, уважаеми съграждани, приятели, аз съм кмет, който е усмихнат в края на мандата. Има някои притеснени, има някои по-набръщени, по-тъжни. Аз мога да смело да кажа, че приключвам този мандат спокоен и уверен в това, което направихме. Действително, това, което каза Десита, аз съм първият кмет, който предложи, така както повелява законодателство на Република България, 4-годишна програма за управление, представих я официално, включително 10-годишна програма за развитие на общината. Всяка година правих отчет по изпълнение на тази програма, включително на всеки 6 месеца давахме информация в социалните мрежи за това как се движим с нейното изпълнение. Доста се чудихме с колегите как да започнем отчета, защото всяко едно нещо, което поставяхме на първо място, е приоритет. Още с кампанията през 2019 година ние поставихме 7 приоритета, по които работихме и е трудно да кажем кой от тях би следвало да бъде на по-предно място. Но разбира се, аз ще се върна към времето, когато встъпах в длъжност и само с няколко изречения да припомня какво бе състоянието на общината. Защото времето върви, хората забравят, а баща ми, който беше един изключително мъдър човек, казваше така: с хубавото лесно се свиква, лошото бързо се забравя. Затова аз ще се върна към началото на ноември 2019 година, когато аз започнах своя мандат и се закълнах и заварих общината с 28 милиона изискуеми задължения и блокирани сметки от частен съдия изпълнител. Това беше първото нещо, с което заедно с колегите и с все още сформиращия се екип трябваше да решим. А именно да извадим общината от фактическия финансов колапс, да стабилизираме финансите, за да можем да отворим в следващите години възможността за развитие, за кандидатстване по европейски проекти, защото забележете, през този програмен период, който завършва, единствените усвоени европейски средства бяха в тези 2 последни години от нашия мандат. През целия друг период, от 2015 до сега, когато се разгърна втория програмен период за усвояване на европейски средства, Чирпан нямаше кандидатстване по нито един европейски проект и не беше усвоил нито един лев. А индикативните стойности през 2015 година сочиха, че Чирпан може да усвои между 30 и 45 милиона лева от европейските фондове. Какво свършихме? Сключихме тристранно споразумение с Министерство на финансите, Министерство на земеделието, което е принципал на Държавен фонд земеделие. Успяхме да погасим главницата от близо над 10 милиона и половина лева, която общината дължеше на Държавен фонд земеделие. Получихме 8 милиона опрощаване през държавния бюджет от Министерство на финансите. Получихме 2 милиона кредит, за да можем да погасим остатъка от главницата. И подписахме погасителен план за 4 милиона и половина лихви. До този момент от тези лихви община Чирпан е погасила над 2 милиона лева. Остават ни около 2 милиона и 800 хиляди. Аз съм коментирал многократно и пред вас, и пред медиите, за това, че бях един от инициаторите миналата година в параграф 19 на преходните и заключителни разпоредби на държавния бюджет всички общини, които имаха санкции от първия програмен период, да получат stornиране на тези вземания от държавата за сметка на държавния бюджет. Този параграф мина, но за съжаление с текст, който изключваше
всички общини, които са санкционирани през Държавен фонд земеделие. Тази моя битка, тези общини, които не бяхме включени, и в момента продължава с колегите от екипа и смятам, че в крайна сметка ще стигнем до положителен резултат. Защото всички тези пари, които ние плащаме, сега можеха да влязат в много по-полезни неща от инфраструктура, от социални дейности, от образователна инфраструктура, от работа с младите хора и така нататък. Така че към днешна дата община Чирпан има правно решен проблем, свързан с този, за съжаление, провален най-голям европейски проект на нашата община. Може да кандидатства по европейски програми. В готовност сме да го направим, така че в следващия мандат да можем с много по-изчистени финансови взаимоотношения с съответните министерства да работим и по-спокойно. Но още сега отваряме една скоба, че за да финализираме окончателно този проблем, ще ни трябва поне още година и половина. Тук използвам възможността да благодаря на госпожа Виолета Пиналска, на Лиляна Атанасова, които бяха всъщност авангарда, с който работихме, с всички юристи, които ангажирахме в София. Те комуникираха с всички институции от Министерството на финансите, земеделие, фонд земеделие, Национална агенция за приходите и така нататък, така че този проблем да бъде решен. И тъй като сме в навечерия на кампания и виждам какви нюанси се дават в този аспект, съм длъжен да ви кажа. Всичко това, което се говори и ще се говори в следващите седмици, за това как е можело по друг начин да се реши този казус, категорично ви заявявам, че не отговаря на истината, не кореспондира с правната и финансова логика. И ако ние бяхме тръгнали по пистата да съдим Държавен фонд земеделие, сега община Чирпан ще да е с блокирани сметки от Национална агенция за приходите, вече 4-та година, а Национална агенция за приходите, за разлика от частните съдия-изпълнители, блокират всички приходи на общината, без банкови заеми и без европейски средства. Така че всички онези, които в момента се подхлъзват по тази тема и ще градат своята кампания, много внимателно да се запознаят с този казус, преди да го употребяват. Защото финансовата стабилност на общината е първото нещо, което един кмет трябва да гледа, да съблюдава и да управлява. Защото всички онези, които ще имат претенции да се кандидатират и да управляват, е хубаво, аз го казах и по времето, когато инициативният комитет инициира моята кандидатура, е да се огледат и да видят какви финансови средства и ресурси са управлявали до сега. Защото само човек, който е управлявал сериозен финансов ресурс, знае какви са рисковите, знае какво трябва да се направи и най-вече да се предвиди, за да бъде всяка една стъпка успешна при решаване на проблемите. Така че към днешна дата община Чирпан при този труден финансово мандат мога да кажа смело, че сме решили големия проблем, заради който, между другото, аз се кандидатирах. А именно да предложа оздравителна програма и с всички действия на екипа си да решим големия проблем, който наследихме. Това е по отношение на финансите. Първото нещо, с което моят екип се зае. Много ми се искаше в днешния отчет да сложа на първо място втората точка, по която ще ви се отчета. А именно младежки политики, спорт и образование, защото това е най-важно. Но ако не бяхме решили първия проблем, нямаше как да вървим към развитие на втория. А именно политики, свързани с образованието, с младите хора и с спорта. Едно от първите неща, които направихме, е да предложим наредба за насърчаване на раждаемостта. Защото раждаемостта е един от големите проблеми не само в национален, но разбира се и в местен план. И то насърчаване на раждаемостта на млади семейства, които имат средно, полувисше или висше образование. Така че да направим един жест, един стимул към младите хора, първо да се образоват
И второ, да насърчим младите хора, които имат по-висока степен на образование, за да можем, разбира се, да очакваме от тях да останат тук и да развиват своят вече професионален опит в Чирпан. Приета бе наредба за насърчаване на учениците с отличен успех. Дори днес изпълнихме с председателя на Общинския съвет това свое задължение да стимулираме, разбира се, по предложение на група от общински съветници, всички онези ученици, които завършват своето средно образование с отличен успех. Ние бяхме едни от първите, които предложихме детските градини да бъдат безплатни. Аз ще се върна към 2011 година. Тогавашният кмет, една от основните акценти в неговата програма, говоря за спечелилия кмет 2011 година, беше именно, че ще направи детските градини в Чирпан безплатни. Де факто това не се случи. Случи се само с детската ясла, в която има 60 деца. Ние още преди държавата да предприеме тези действия, обявихме и поехме ангажимент заедно с Общинския съвет да направим детските градини безплатни. И един нюанс, който всички трябва да знаете. И в настоящия етап, едва тази година, една година след като това беше прието като законодателно решение в България, бюджета позволява наистина детските градини да бъдат безплатни, поети от държавата. Защото само да преди няколко месеца единният стандарт за издръжка на едно дете не покриваше разходите по това, което държавата ни дава. На практика го покривахме ние с общинските бюджети. И детските градини са безплатни за това, защото кметовете, където можем, управляваме успешно бюджетите си и ги дотираме. Едва сега, пак казвам, последните месеци единният стандарт позволява действително държавата да покрива разходите за безплатни детски градини. В областта на спорта изцяло обновихме градския стадион. Всеки от вас, който е имал възможност да го посети и сега да идете в този час, ще видите, че това е едно от най-притегателните места в момента в града. Изградихме корт, изградихме игрище с изкуствена трева, възстановихме изцяло тревната настилка, такава каквато трябва да бъде подходяща за тренировъчен процес и състезания на основното игрище. За първи път тренировъчното игрище, на което тренира детско-юношеска школа, е в този вид. Аз самия съм израснал на този стадион, но той никога не е изглеждал така. А до пролета ще пуснем в експлоатация и изцяло ще е реновирано и второто тренировъчно игрище. В следващите месеци предстои да изградим площадка за плажен волейбол, за петанк. Преди няколко седмици по инициатива на господин Иван Станчев бе изградена и вече функционира игрище за бадминтон. Изградихме силова площадка по предложение на младежите, които тренират силови спортове. Изградихме и детска площадка и мен много ме радва, когато вечерно време съм на стадиона да виждам толкова майки с деца на градския стадион. 2019 в същите дни септември, когато аз се готвих за кампания, стадиона изглеждаше като савана. Изгорял основен терен, трева навсякъде, над човешки бой и една глутница кучета. Това представляваше, забравя да кажа, че на практика ние осветихме тренировъчното игрище и пистата. Така че в летните месеци, когато температурата е висока, всички, които желаят да могат активно да спортуват. Изградихме след близо 30 годишна сага спортната зала на професионална гимназия по селско стопанство. Изградихме чрез проекти, които спечелихме към Министерството на образованието, площадки с изкуствена трева в Яворов, в Кирил и Методи, в Васил Левски, в Зетило. Така че максимално нашите училищни дворове да позволяват съвременна спортна дейност и нашите деца да могат активно да спортуват. На финалната права сме. Избрана е фирма-изпълнител за изграждане на площадка с тартаново покритие за стрит баскет зад ДНА и буквално до края на месец октомври започваме нейното изграждане, така както сме поели ангажимент към двама много амбициозни млади хора, Денчо Савов и Димитър Търгов, които работят
с онези деца, които обичат да спортуват баскетбол. Изградихме футболни игрища върху естествена тревна настилка в селата Рубки, Винарово, Спасово, Целина и Свобода. На практика ние възстановихме старите стадиончета в тези села, така че да могат и децата в селата да имат равни възможности за масов спорт, така както тези в града. В момента тече ремонт на физкултурния салон на училище Яворов, тъй като там е най-натоварената спортна зала, тъй като тренира и волейболният клуб. В момента по искане на всички онези активно занимаващи с волейбол и с оглед по-добрата функционалност на стадиона, в момента там бе подменено осветлението и в следващите 2 седмици ще приключим ремонта по цялостно обновяване на спортната настилка в училище Яворов. Избрана е фирма-изпълнител и вече от Държавен фонд земеделие зависи кога ще ни даде зелена светлина за старт на основния ремонт на целия двор и всички детски площадки в детска градина Слънце. Обновихме изцяло оборудването на кухненския блок на детска ясла Совкаров. Подменено е изцяло оборудването на ученическия стол в училище Васил Левски. В момента тече процедура по избор на изпълнител за доставчик на цялостно кухненско оборудване за нуждите на детска градина Слънце, а през следващата година ще бъдат подменени тези на детска градина Калина Малина, на детска градина Здравец и на детската градина в село Зечево. За майките и за най-младите. В момента през миговите проекти стартираме ремонти с осигурено финансиране през местната инициативна група на парковете на до училище Есен II. Там вече е избрана фирмата изпълнител. Тук също чакаме зелена светлина от фонд земеделие, за да можем да вземем акт 2А и да почнем строителни дейности. Избрана е фирмата изпълнител за парка на улица Христо Смирненски. Очаква се одобрение на вече проведената процедура, така че предполагам в следващите 2 месеца и това ще се случи. И сме на финала по избора на изпълнител на парка на улица Васил Левски до Малкия Шел. В момента Министерството на образованието отпусна финансов ресурс за енергийно ефективни мерки на училището в село Зечево и за енергийно ефективни мерки и ремонт на сградите, където се помещават специализираните кабинети в професионална гимназия по селско стопанство. Работим вече активно по изграждането на детската градина в село Свобода. Там, за съжаление, се получи едно забавене, поради факта, че начинът на разпределяне на средства от Министерството на образованието беше такъв, че не се съобрази с самите терени и с спецификата на всеки един проект, което наложи в движение да прекратим вече спечелен конкурс от фирма изпълнител, да препроектираме, да проведем нов конкурс и в момента вече се строи усилено, така че ако всичко е живот и здраве нормално и зимата е такава, каквато беше миналата година, за 15 септември до година да имаме изцяло изградена нова детска градина в село Свобода. Възстановихме работа на детската градина в село Гито след близо 20 годишен период, в който тя не работи. Общата стойност на инвестициите в сферата на образованието за изминалия мандат надхвърлят 4 милиона лева. И тук не включвам, днес обявявам тази новина, до сега не сме я обявявали, спечеления проект, първия проект, който община Чирпан печели по новия план за възстановяване и развитие. Първата писта, по която можеха общините да кандидатстват, е за образователна инфраструктура. Подадени проекти към Министерството бяха 178. 98 са одобрените. Проектът за нашето училище Кирил и Методий е 18 в класирането, което недвусмислено говори пък за качество на работа на моя екип и на онези, които подготвят европейските проекти. Така че в този мандат, ако включим и този проект, който ще се реализира след нова година,
имаме над 5 милиона и половина инвестиции в сферата на образованието. Когато встъпах в длъжност, първият документ, който разписах, бе колективният трудов договор с Съюза на българските учители. Нещо, което преди това няколко години не беше се случвало. Само преди няколко седмици подписах новия колективен трудов договор с СБО, който има повече опции, отколкото дава националния. И аз тук използвам случая да благодаря на синдиката на българските учители, тук в Чирпан, на прекрасното ни взаимодействие с синдиката на българските учители в национален план и лично госпожа Такева, за доброто взаимодействие. И наистина се надявам, че с това, което правим за нашите учители в предучилищната, в училищната дейност, непедагогическия персонал, ще дадем едно спокойствие да работят професионално и да разгърнат своите възможности по възпитанието и обучението на нашите деца. Инвестиции. Нещо, което аз най-много се гордея. Чирпан последните 2 години, заедно с Казанлък, е с най-ниска безработица не в Старозагорска област, а в региона. Напук на всички приказки, които ще чуете, които се приказват и които ще се изприказват по време на изборите. За този мандат новооткритите работни места в Чирпан са 221, без аналог в изминалите 30 години. И тук не говоря за овакантени работни места на различни места, които са били изпълнени през този мандат. Говоря за съвсем нови работни места. До края на годината, имайки предвид, че влиза още една голяма верига в ритейл парка в Чирпан, където ще бъдат открити 36 работни места, и със стартирането и изграждането на Т-маркет, се очаква до нова година той също да бъде изграден, работните места през този мандат, защото все пак до края на годината броим този мандат, ще надхвърлят 260. И още нещо. Защото много се говори на тема, ама те се отварят само магазини. От тези работни места 70% са в производство, 40% са в търговските вериги. Когато аз стъпах в длъжност, мелница 1 май беше затворена. Сега инвестицията в мелница 1 май на Тива Трейд е обявена за инвестиция на годината в Старозагорска област. И това стана благодарение на изключително добрите ми контакти с собственика, с това, че аз го убедих да инвестира тук, а не на друго място, където също държи и е закупил мелница, а именно да го направи в Чирпан. Неговото производство през следващата година ще се разшири. Фирма Роси е един от емблематичните инвеститори в нашата община. Фирма Роси закупи преди 2 месеца 20 декара, в момента е на финала на своето проектиране. Предстои около 6 месеца срок, в който трябва да сменим начина на трайно ползване на терените, които закупи, и започва изграждане на 10 000 квадрата производствена и складова площ. Предвидено е за около година и 4 месеца този процес да приключи, от момента, от който получи строително разрешение, така че фирма Роси ще премести цялото си производство и логистика на територията на Чирпан. Първоначалните намерения бяха собственици това да стане в базата им в Кърджали. Днес това се случва в Чирпан. Да, инвеститорите се печелят бавно, но те се печелят с усилия, с ясна стратегия и съзнание какво търси един инвеститор. Казах го преди месец, ще го кажа пак. Тъй като знам колко много неща ще се изговорят и колко лукуми ще се разтегнат по време на кампанията за работни места. От хора, които през целия си живот са управлявали единствено и само собствената си заплата. Никога не са управлявали един човек и никога през живота си не са инвестирали в нищо. Същите тези хора вече говорят как ще откриват в селата по 5 работни места за мъже, за 10 за жени. Как го правят така разделено, мен ми е много любопитно. Аз не знам някъде
освен в някои по-специфични професии, да има изискване за полова принадлежност. Но това оставям на тяхната компетентност и на начин на мислене. Защото, за да привличаме инвеститори в Чирпан, е необходимо първо и най-важно да имаме квалифицирана работна ръка. Да имаме подходящи терени и да имаме подходящата инфраструктура. И на първо място, инвеститорите да имат доверие на управлението на общината. Само тези двама инвеститори, които ви изброих, има още трима, които подготвят голяма инвестиция в Чирпан, но поради изрично тяхно желание не ги упоменавам вече 7-ми месец, гледна точка на това, че е по-добре да се появят и да направим първа копка и тогава да даваме информация, а не предварително. Много е важно как имиджово, как административно изглежда общината. Неведнъж съм казвал, когато аз стартирах този мандат и се представях на министерства, на агенции, просто не искам да ви казвам как се чувствах. Когато кажах, аз съм кмета на Чирпан, срещу себе си получавах едни изкривени лица. Сега всеки от вас може да иде в София, да се срещне с настоящи и бивши народни представители, да се срещне в министерства, за да видите как се говори за Чирпан. Този капитал, който заедно с своите колеги от екипа и Общинския съвет направихме, аз съм сигурен, че ще се разгърне в една геометрична прогресия през следващия мандат. И най-важно, ще доведем до край процеса по придобиване на терена на бившето поделение. Един процес, по който работихме 4 години неуморно, за което искам да благодаря тук от зампредседателя на 46-то, честно казвам, взе да ги бъркам аз, народни събрания, господин Емил Христов. Минем през вече бившия депутат от... Айде сега почнах и аз да ги забравям. И стигнем до сегашните народни представители, с които затворихме процедурата и папката за нашето поделение, защото той е искано многократно през последните 15 години, но е искано само в писма. Сега цялата дописка е приключена. Всички сгради са описани, актувани, бракуването са съборени, така че преписката е готова за решение на Министерски съвет. И то ще да е факт още май месец, но при промяната на правителствата в момента нямаше как в последните 2 заседания на Министерски съвет месец май да бъдат, тогава се избягва да се внасят решения за смяна на собствеността. Така че аз съм сигурен, че в следващите месеци този процес също ще приключи. Защото Чирпан има много ограничен ресурс по отношение на терените, които да предложи за инвеститори. За съжаление, и аз затова се обръщам към вас и към всички наши съграждани. Не да си говорим по седянки и по кафета за работни места, а хубаво да си помислим как да направим така, че всички онези, които наистина търсят работни места, да разберат, че трябва непрестанно да се квалифицират. Тук е госпожа Таня Точева, аз искам да я благодаря, да я поздравя, защото професионалната ни гимназия в последните години е изключително креативна по отношение на предлаганите специалности. Защото в Чирпан и Кремиковци да направим, имайте предвид, че онези, които малцина в момента са без работа, те пак ще са без работа. Факт. Другия мит, който падна още в последните месеци, че града е беден. Не е. Защото веригите, които в момента отвориха в Чирпан, правят по-големи обороти някои от тях, отколкото колегите им от същите вериги в Стара Загора. Това е един факт, просто който като нюанс го споменавам. Защото е хубаво в Чирпан в един момент да прогледнем
Да вземем да оценим онези неща, които стават. Да спрем постоянно да се оплакваме, постоянно да мрънкаме и наистина да се стегнем, защото нещата се случват. И онези черпанливи, които искат, а вие всичките, които сте тук, сте сред тях, успяват. Защото града ни има даденост, има възможности, но от нас всички зависи доколко ние ще успеем да ги оплътним и да ги реализираме. Това само като скоро. Инфраструктура. Независимо от тежкото наследство, което имах, смятам, че това, което направихме в този мандат по отношение на инфраструктурата, не само в града, но и в населените места, надминава всичко това, което е правено за последните 30 години. Без да имаме нито един европейски проект, единствено и само на база на капиталови разходи и на осигурено целево финансиране от страна на държавния бюджет. Ремонтирали сме основно улица Геомилев, улица Еделвайс, улица Димитър Благоев с изграждане на Ларгото, за ние за всички, които питат какво е Ларго. Научиха в Чирпан какво е Ларго. Улица Яворов, улица Крачолови, улица Янко Кочев. За първи път от 40 години влезнахме да ремонтираме улици в селата като основен ремонт. В село Средно Градище, в село Винарово. В момента изграждаме тротуари в село Зечево. Предстои до 2 седмици да приключи процедурата за избор за изпълнител на основен ремонт на главната улица в село Златна ливада. В същата процедура се избира и фирмата изпълнител за изграждане на тротуари по цялата дължина на село Целина. Тоест това в следващите седмици ще стартира. В Чирпан изградихме основно на ново над 17 000 квадратни метра нови тротуари. Нещо, което няма аналог в изминалите 30 години. Навсякъде, където можем, наложихме съвременния начин на строителство да вкарваме комуникациите под земя, където габаритите на тротуари на улицата позволяваше. Така че постепенно всички тези висящи жици да изчезват и да виждаме един много по-съвременен облик на града. В своята предизборна програма обявих, че ще работим усилено за подобряване на подземната инфраструктура, където Чирпан изоставаше осезаемо. С добрата комуникация, която имахме с ВиК дружество в Стара Загора и с ВиК асоциацията, в момента имаме подменени над 14 км водопровод. Подменен е водопровода магистралния от помпажи 1 и 2, подменен е водопровода от вход на града до водонапорна кула, подменен е водопровода на 12 улици в града, решен е проблема с водоснабдяването на село Средно Градище, който висеше повече от 30 години, направен е нов сондаж и довеждаш водопровод до селото. В момента селото има дебит да захранва 3 други села като него. Решен е проблема с водоснабдяването на село Спасово. Също проблем, който повече от 30 години стоеше пред Спасовци. Вече имаме изработен и предстои да влезе в сила строително разрешение за проект за цялостно реновиране водопроводната мрежа в село Спасово. Това е 4-то ни по големина село. Приключваме до 10 дни ремонта на пътя Винарово-Могилово. До края на месец октомври ще приключи процедурата за избор на изпълнител на ремонт на пътя Чирпан-Ценово. Първите 3 км. Защо 3? Защото и за това няколко пъти вече го обяснявам достатъчно ясно и пред Общинския съвет и пред медиите, защото това са остатъчни средства от Държавен фонд земеделие от настоящия програмен период и тавана за участие е 3 милиона. С 3 милиона можем да направим първите 3 км, които са най-нарушени. За да им стане ясно на хората горе-долу до къде ще стигнем, това е за отбивката за язовира за държава. Там, ако всичко върви нормално, спокойно, в края на ноември при одобрение от началото на декември от фонд земеделие,
ще могат да стартират строително-ремонтни дейности, пак подчертавам, зависи от фонд земеделие. Ние ще си свършим нашата работа, но финансовият ресурс е осигурен. През този мандат обновихме и подновихме над 6000 пътни знака и табели на територията на община Чирпан. Това също няма аналог. Без тук да включвам всички нови знаци по ново изградените улици, които така или иначе влизат в работните проекти като ангажимент на фирмите изпълнители. Екология. Рекултивирахме депото за битови неопасни отпадъци. Депо, което всяка година тормозеше нашите съграждани с постоянните палежи, неприятен дим и обгазяване на града. Завършихме успешно един почти провален проект за пречиствателната станция. Там имаме още какво да работим, защото като извариха ВиК асоциациите пречиствателните станции, аз се върна 2011 година, имахме спечелен проект за 42 милиона за цялостен воден цикъл на града и довеждаш колектор и пречиствателна станция, но тъй като предишният екип го забави и не стартира, 2014 като създадаха ВиК асоциациите, оставиха на общините само пречиствателните станции, довеждащи колектора, извариха останалата част от водните цикли, които сега всъщност ВиК асоциациите осъществяват. Само, че то стана малко отзад напред. Ние направихме пречиствателната станция, но не е доизградена колекторната и довеждащата колекторна мрежа до нея и затова в момента влиза повече чиста вода, отколкото мръсна. Но така иначе с още няколко стъпки ще успеем да обхванем всички отпадни води на града. Вече имаме изградена, макар и малка, първа компостна зона. Но най-важното, това, което не успяхме да свършим в ония обем, който всички очакват. Да, ние намалихме драстично нерегламентираните сметища, но те все още ги има. Това, което мен най-много ме боли, това, което най-много се вижда на слизане от магистрала Тракия. Но така иначе там сме направили няколко много решителни стъпки, защото вече имаме привлекан инвеститор. Последните няколко сесии Общинския съвет гласува първите стъпки, така че този инвеститор да реализира своите намерения за изграждане на сепарираща, компостираща и инсталация за строителни отпадъци. Защото до голяма степен нерегламентираните сметища, които в момента съществуват, е именно от това, че липсва регламентирано място, където да се оставят строителните отпадъци, така че този проблем също да бъде решен. Това е един от проблемите, които, пак казвам, са моята голяма болка и не успяхме да решим в цялост. Много сметища бяха ликвидирани, но тези, които са най-нелицеприятни, в момента има много още какво да работим по тях, но имаме ясната визия как да се справим. През този мандат успяхме да направим залесявания с над 1500 дървесни вида, повече от които мога и сега да ги изброя, да ги видя, че са налични. Защото не само, че ги сеем, да ги обгрижваме. Така че в 90% от случаите всички от тези дървета, включително и това, което беше необходимо след изграждането на парка да залесим, вече е факт. Стартирахме преди месец изграждането на приюта за бездомни кучета. Другия голям проблем, който стои за решаване пред общината. Това е едно от нещата, които най-много въпроси, най-много жалби, най-много сигнали имаме до нас. Направили сме оптималното, така че да използваме както нормативната база, така и неправителствените организации, които имат тук в Чирпан. Аз им благодаря, защото страшно много ни помага с решаването на този проблем. Но до толкова, доколкото можем да направим хайки за кучета, да ги обезпаразитим, да ги кастрираме, да ги чипираме, да ги маркираме, след това те отново са тук в града. За да изчистим проблема, пристъпихме към изграждане на приют за кучета. Нещо, от което бягат между много общини, защото това е едно доста скъпо начинание. Защото самото му изграждане, което ще е на 2 етапа, ще струва над 400 000 лева.
а самата му издръжка годишно над 150 хиляди. Въпреки всичко, ние сме направили своите разчети. По начина, по който върви строителството, аз съм сигурен, че до началото на следващата година първият етап ще е готов. Ще можем да пристъпим с този бюджет към втория, така че до година на пролет да имаме един окончателно решен проблем. Защо го казвам? Защото сега по време на кампанията това ще е другия лукум, който много ще се разтяга, но на него вече му е намерено решение. Просто на нас не трябваше близо 2 години, аз тук не виждам архитект Деменчева, да ви кажа каква сага имахме със съгласуването на всички разрешения, проектирания, лицензирания, за да започнем да го строим. Аз честно казано не очаквах, имах чувство, че когато на Централна бяхме решили да строим тук, по-бързо щяхме да направим всички съгласувания. Но това вече е факт и строителите работят. Здравеопазване и социални дейности. Изрично искам да благодаря на доктор Тотев и на доктор Иремия. Това е, може би, мандата, който беше най-големият тест, както за общинските администрации, така и за всички здравни структури, като болница, като медицински център, защото първите 2 години всички ние се сблъскахме челно с големия проблем, наречен COVID. И ако тези хора не бяха на място си, ако нямаше тази изключителна тяхна отдаденост, ние сега щяхме да имаме още повече загубили живота си наши съграждани. За което едно огромно благодаря на всички лекари, медицински сестри, санитари, на всички онези, които са останали тук в Чирпан. Всичко, което беше необходимо да направим за това болница да се развива нормално, сме го направили. Закупили сме необходимата техника. Само преди дни приключихме основния ремонт на хирургично отделение. Заедно с даренията, които направиха местния бизнес и земеделските производители, освен новия скенер, имаме закупен и нов рентген. Това също, между другото, оказа изключително положително влияние по отношение на лечението на COVID болните и помага сега на лекарите в многопрофилната ни болница. Изцяло реновирахме сградния фонд на поликлиниката. На финала сме на нейното саниране, така че тя да придобие един съвсем друг облик. Общата стойност на вложените средства за подобряване на здравна инфраструктура за този мандат надхвърлят 1,5 милиона лева. Което е най-радостно. Аз за това благодарих най-напред на техните управители. Тези дружества в момента, независимо от тежките условия финансови, в които сме изправени всички, завършват 3-та година подред с положителен финансов резултат. Когато вие навсякъде слушате за общински болници от ранга на нашата, на медицински центрове, които закриват и са затънали в дългове. В момента нашите дружества с печалбите, които имат, закупуват техника или погасяват предишни стари задължения. Защо ви го казвам? Защото някакси странно ми звучи в Чирпан, когато ние не оценим това, което имаме. И почваме да гледаме на болница в съседни общини, които далеч нямат качество на обслужване, нито техническия фонд, нито лекарската експертиза на това, което имаме тук в Чирпан. Но ние в Чирпан сме царе да си оплюваме всичко това, което имаме. И е хубаво се замислим, защото само преди няколко дни вие гледахте, не помня в кой град, докторката ще ми помогне, е закрита болница. Затварят пътища, защото се искат. А ние имаме и постоянно ги хейтваме тези хора. Вместо да сме безкрайно благодарни за това, че ги имаме. В областта на социалната политика всички проекти, които последните 2 години Министерството на социалната политика даде като възможност за кандидатстване, сме кандидатствали. Включително за първи път Чирпан осъществява и проекта Топъл обяд, в който имаме обхванати над 250 човека. Домашен социален патронаж работи на максимален капацитет. Тук е неговия управител, искам също много благодаря и на целия им колектив. В момента домашният социален патронаж, включително обслужвайки и болницата, прави над 700, нали толкова, обяда дневно.
и смея да твърда с качество, което е на едно изключително добро ниво. Подменихме един от автомобилите, приключили сме процедурата, очакваме зелена светлина по Миговския проект, колите са вече на стоянка в София, докарани са от Румъния, следващите 3 автомобила, така че до, предполагам, месец ноември изцяло, по-скоро началото на декември, по това, което имаме индикация от Фонд Земеделие, ние до нова година ще имаме изцяло обновен парк с чисто нови автомобили. За първи път от своята 60 годишна история домашния социален патронаж и подменяме изцяло с чисто нови автомобили автопарк. Тук е момента да благодаря на всички онези доброволци, които се включиха по време на COVID-пандемията и участваха в помощ на домашния социален патронаж. За това, че в последните 2 години и половина на християнските празници, Коледа и Велик ден, на всички клиенти на домашния социален патронаж, от клуба на инвалида, от клуба на незрящите, подготвихме пакети с храна, така че те също да имат на трапезата си радост по време на тези празници. Накрая, култура и туризъм. Оставя ги накрая, защото те са черешката на тортата. В най-трудните времена аз много исках, когато стъпвам в длъжност, фундаментално да променим културната, работата на културните институции и въобще ония специфичен аромат, който даваше черепанската култура преди няколко десетилетия. И днес мога смело да кажа, че го направих. Преди да отстъпя от длъжност, аз само да спомена това, че ние 2021 година разработихме стратегия за развитието на културата и туризма, защото те са взаимосвързани. И чинно запетая по запетая, буква по буква си я изпълняваме. Месец юли, преди да отстъпи от длъжност, бившият министър на туризма ме удостои с почетен знак Българска роза за това, че Чирпан, община Чирпан, е сред водещите общини в фестивалният културен туризъм. И това е благодарение на отличната работа на хората от екипа, на отдел култура и образование, прекрасното им взаимоотношение и взаимодействие с всички читалища на територията на община Чирпан, благодарение на работата на историческия музей. Не мога да видя Нанси. Поздравления. Тя защото беше със зелено, затова сега не мога да я видя. Един млад човек, който наистина превърна историческия ни музей в една работеща зверски институция. И с нея имаме един много начертан сериозен план за това какво трябва да се случи в следващите няколко години. Защото музея не работи, натрупа такъв авторитет, че в момента дори при проучванията, забележете, под всичките тези инвестиции, които стават около Чирпан, взеха да предпочитат да работят колегите с нашия музей, а не примерно с музеите в Стара Загора или в Хасково. Това достатъчно много говори за това, което се прави там. Колегите тук в музея на Явор също. И остава най-важното. Да разработим къщата, която е зад нас. Пак се разви в някакъв скандал преди няколко седмици. Но да ви кажа какво се случва. Защото когато и хейтват и се чудат как на наш гръб да трупат някакъв дивиденд, ние работим. 1 година и половина ни отне да направим работен проект. Всички вие виждате как изглежда отвън. Защото нали ме питат, защо не работи. Елате я вижте, виж сами си отговорите. Разработихме проект, съгласуван с Националния институт за паметници на културата. Самото съгласуване отне близо година. Вече имаме строително разрешение и днес вече имаме към днешна дата, защото днес сутринта колегите от външно финансиране подадоха проекта към Фонд култура, подадено искане за финансиране като паметник от национално значение през Фонд култура, който до края на месеца приема документи
Цялостният проект е за 900 хиляди лева без ДДС. Кандидатстваме за първия етап, на 3 етапа ще се прави за цялостно реновиране, защото къщата е в окаяно конструктивно състояние и НИПК прави контрол, за да правим съвсем дребни мероприятия в сградата, за да не рухне. Тази сграда, от момента, от който през 60-те години е направена музей на революционното движение, не е реновирана. Единствено, когато Колю Манев я откупи, Тодор Иванов е тук, той може да ви каже повече, единствено се направи един частичен ремонт на покрива и се смени една от колоните отпред на апсидата. Това е правено по тази къща за последните повече от 60 години. Така че това е другата голяма цел, която трябва да свърши като задача през следващия период. За Международния фестивал на лавандулата, за празника Гласове и ритми от Тракия, за това, че сме партньори на Медалидаря Рокфест, за това, че сме партньори и съорганизатори на Рокфест Чирпан, който със всяка изминалата година събира все повече и все повече почитатели, говори един факт. Само за тази година тези фестивали, включително и празника на лютеницата, който е модерният вариант и наш прочит на Чирпанския панаир, Чирпан е посетен от над 80 000 човека. Точна статистика. Това достатъчно показва посоката, по която сме приели. Нещо повече. Тук е мястото да благодаря на Чирпанското духовенство, на негово високо преосвещенство Старозагорският митрополит Киприян за отличната работа и партньорство. И като венец на това наше партньорство идва изграждането и на параклиса Свети Пантелеймон в село Стоян Заимово. Една идея, която аз тук ще ви спомена, е на господин Таню Далаков, кмет преди 20 години на селото, на господин Тодор Иванов, на вече не сред нас бившия главен редактор господин Ангел Колев и на мен като директор тогава на историческия музей. Тази мечта на Стоян Заимов се ще я осъществил, защото вече напредваме с неговото строителство и аз съм сигурен, че до края на месец ноември ще успеем да стигнем до приключване на грубия строеж на сградата. Казвам това, защото знам, че пак имаше хейтове из социалните мрежи, но докато и ни хейтят, ние работим. А както се казва, когато правиш богоугодни дела, има кой да ги оцени. Накрая ще завърша с готовността на общината за новия програмен период. Защото това е изключително важно по отношение на нейното развитие в следващите 4 години. Казах ви в началото на моето експозе, ние нямахме нито един отдаден проект в този завършващ вече програмен период. Имахме проектирани като работни проекти на 2 улици. Сега, освен че вече имаме спечелен проект за новия програмен период, ние сме в пълна готовност, защото имаме обекти от инфраструктура, от високо строителство, със строителни разрешения с обеми за над 30 милиона лева. Казвам всичко това, защото пак няма как да ми отворя скалата да кажа, че сме на вечерието на избори. И моите опоненти също ще ви говорят за европейски проекти. Само, че ги питайте колко са разработили, колко са участвали в тяхната реализация, защото вече имате нагледния пример, че когато има кметски екип, който не знае как да разработва и как да реализира проекти, общината катастрофира. Затварям тази скоба. Община Чирпан с този екип е в пълна готовност да кандидатства по всички направления. Подземна инфраструктура, надземна инфраструктура, улици в регулация, четвъртокласна пътна мрежа, сграден фонд на образователна инфраструктура. Вече имаме подадени 2 други проекта за историческия музей Чирпан, историческия музей Мина Първо Сито
В момента сме на финалната права и е много вероятно, пак по плана за възстановяване за инфраструктура на културни институции, да получим финансиране за основен ремонт. Подадена е сградата на общината. Тя е също на втория етап от своето одобрение за енергийно ефективни мерки. До този момент всичко, каквото е отворено за новия програмен период, община Чирпан вече има подадени проекти. Накрая, изказвам огромна благодарност на екипа, с който работих. Да имаш такъв екип в община като нашата, на половин час път от Пловдив, на половин час път от Стара Загора, е изключителна привилегия. Защото в момента да имаш един сплотен, един професионален екип, аз разбира се си знам нашите си пропуски и бели петна, които внимателно и поетапно изчистваме. Но искам да благодаря на всички колеги. Колеги, за мен беше огромна чест да работя тези 4 години с вас. Сигурен съм, че това, което заедно натрупахме като опит, всичко това, което успяхме да научим от грешките, които направихме, защото неимоверно ние грешим, правяме, изправяме се, но като умните хора се учим от грешките си, тепърва ще можем още много да дадем на всички наши съграждани. И аз реших да завърша с една мисъл на Аристотел, че ако искаш да не те критикуват, не казвай нищо. Ако искаш да не те критикуват, не прави нищо. Но живей с ясното съзнание, че след теб няма да остане нищо. Тепърва, уважаеми колеги и съграждани, по-доброто от това, което ще направим за града, предстои. Благодаря ви.